Продължаваме с бюджета за следващата година и експертните оценки. Вчера говорихме, припомням ви, с Хасан Адемов, който има доста сериозен експертен опит в тази посока. Сега да чуем какво мислят синдикатите. Съветникът по икономическите въпроси към КТ Подкрепа, Ваня Григорова, е при нас. Добро утро. Добро утро. Миналата година аз имам такъв спомен, защото коментирахме с ваши колеги от КНСВ. Те тогава като че ли така удариха едно рамо на тогавашния бюджет, видяха повече предимства. Сега отново виждат положителното по отношение на учителските заплати, увеличаването на медицинските дейности. Разбира се, имат съображения и те за пенсиите. Вие обаче така доста повече критика сипвате. Защо се получава така? Миналата година и ние подкрепихме до голяма степен бюджета, защото имаше промяна до някъде във философията. Увеличи се максималния осигурителен доход, да ви припомня. Имаше много повече средства за хората, заети в публичните сфери. Сега също са заложени 10% ръст на разходите за публичните сфери, но това е до голяма степен, вече видяхме, имаме опити от тази година, това не резултатира в 10% ръст на заплатите. Това са 10% ръст на разходите за заплати, и често хората почти не усещат увеличението на възнаграждението. Тук може би ще се окажете на страната на бизнеса. Не, бизнеса не иска изобщо да се увеличават, ние искаме да се увеличават повече. Това е разликата. Това, което искат работодателските организации, е да има първо реформи. Много обичам тази дума реформи, когато не казваш точно какви реформи искаш. Работодателските организации. Но това, което те искат всъщност, е допълнително урязване на административния капацитет на държавата. Нека да напомним, че ние страдаме от тежко недофинансиране на всички публични сектори. На нас са ни нужни много повече инспектори по труда, инспектори в Националната агенция за приходите, в БАБХ, където се сетите. Ако има някакви изкривявания, те са чисто политически и няма да се решат през автоматично урязване на броя на администрацията. Сега аз се съмнявам, че ако има пари, те ще бъдат умишлено стискани за едни сектори в полза на други, защото ето сега приоритетите, които ги виждаме заложени, те ги подчертават многократно: образование, здравеопазване, отбрана, пенсионна политика, въпреки че там вие ще кажете какво е точно положението. Еми, просто няма пари. Дават повече средства за образование. За здравеопазване, да, има отпуснати повече средства, но все още няма никаква гаранция, че те ще стигнат до работещите ефективно. Така както се случи и предходната година. Да, разбира се, че до голяма степен това, което се разходва, зависи от това, което се събира. Ми да събират повече. Защо не увеличиха и тази година минималните осигурителни доходи? За да не натоварвали бизнеса. Защо не се увеличава процента, данъка върху корпоративните печалби? Защо не се въвежда прогресивно данъчно облагане, за да можем да правим рекламни клипове колко сме евтини? Ами когато сме евтини, винаги ще си обясняваме, че нямаме средства. Само че тази политика доведе до тотално обезлюдяване на големи райони в България. По този начин няма да върнем българите от чужбина. Българите, нека да напомним, че бягат там, където ставките стигат до 50%. Само че те се използват ефективно и можеш да разчиташ на адекватно здравеопазване, на адекватно образование и инфраструктура. Има ли шанс в определен момент всички вие участниците в така наречената тристранка да сте на едно мнение, когато става въпрос за бюджет? Не е възможно, защото в крайна сметка, по принцип не е възможно, защото в крайна сметка ние защитаваме противоположни интереси. Нормално е бизнеса да не иска, въпреки че за един един бизнес с по-дългосрочна визия би трябвало да е приемливо не само, но и да настояват за повече разходи, така че да се поддържа от тяхна гледна точка работната сила, от наша гледна точка гражданите. Защото в крайна сметка те би трябвало да се грижат за ресурсите си. Сега, ако тръгнем да се поставяме на мястото на хората, които правят бюджета, между чука и наковалнята и между политиката, това са сериозни страни, които оказват натиск. И в крайна сметка,
В крайна сметка, трябва да си отговорен управляващ и да виждаш къде има нужда от сериозни промени и намеси. Нека да ви напомня за това, което стана така много популярно през последната седмица. Започнаха да излиза информация за това, че допълнително ще урязваме ранното пенсиониране. Това беше в резултат на един отчет на стратегията за демографско развитие. И там вашите колеги видяха само единствено това, че може би ще се наложи допълнително ограничаване на ранното пенсиониране, увеличаване на възрастта за пенсиониране и прочи. Но преди това има един много голям раздел за трудовия пазар. Там, където се казва, че към момента ниските заплати не позволяват дори простото възпроизвеждане на работната сила. Е, когато твоите експерти, правителствените експерти, ти казват, че заплатите в България са такива, че не можеш да оживееш с тях, очевидно е, че трябва да положиш повече усилия за това да създадеш условия за живот. Само да ви да направя един паралел, който смятам, че е много подходящ. Когато се правят почистващи станции, пречистващи станции за води, там трябва да има едни микроорганизми, които да спомагат за почистването, за пречистването на водата. Всяка такава станция си има свои микроорганизми. Ако измрът, което се случва понякога, са правени опити да се вземат микроорганизмите от друга станция и да се поставят там, за да работи. Но те умират. Защо? Защото това не е тяхната среда. За да можем да запазим българските граждани в България, за да можем да привлечем тези, които вече избягаха от страната, ние просто трябва да създадем условия за нормален живот. За съжаление, това, което видяхме през последните 2 години, особено така силно, бяха усилията да заменим българския работник с работника от трети държави. Защо? Защото той е още по-евтин от българския. Няма как с такава политика да имаме устойчива демографска картина. Вие говорите за много по-сериозни проблеми, които едва ли биха могли да бъдат решени само през политиките, прокарвани през бюджет. Категорично може, но не може през един бюджет, разбира се. Трябва да е така продължителна философия, която се залага в поредица бюджети. Това ще е следващия ми въпрос. Защо тогава не се продължи философията, в която видяхте положителното миналата година? Защото управляващите се стремят, и те го заявиха много отдавна, се стремят към балансиран бюджет. Балансиран бюджет за тях означава колкото приходи, толкова и разходи. Но проблема е там, че те се стремят да не дразнят бизнеса и да не увеличават приходите. А когато не увеличаваш приходите, нормално е да се опитваш да профилираш, т.е. да дадеш само там, където са най-наболели проблемите. Към момента те са избрали за това учителите. Скоро ще се наложи да обърнат много повече внимание на медицинските работници, но ние от 2 години минимум настояваме за това социалните работници да имат така по-чувствително увеличение на заплатите. Защото, нека да ви напомня, че на тях им бяха възложени много повече задължения, които са далеч извън техните компетенции. Те трябва да извършват индивидуалната оценка на хората с увреждания дори, а те нямат медицински познания. Върху тях се излива гнева на хората, които бяха побъркани с истерията около стратегията за детето. Те са някак чудовището, което ще дойде вкъщи и ще ни вземе детето, и целият гняв се обърна срещу тях. Това е от едната страна. От друга страна, минимум от 2 години, ние говорим за това, че няма достатъчно средства за Българската агенция за безопасност на храните. От това късогледство на управляващите дойде и чумата. Защото не се направи никаква стратегия за превенция, а тази стратегия не се направи, защото трябваше да се отделят ни около 6 милиона лева. И сега съм сигурна, че дадохме много повече за потушаване на кризата. Тоест, те нямат ресурса да си вършат работата. Така ли? Да, именно. Те нямат дори материали, с които да контролират безопасността на храните в собствените си лаборатории. И това го говорихме именно в рамките на бюджетната процедура преди 2 години, на среща с ГЕРБ в Народното събрание. И тогава ни казаха, бюджета вече е твърде напреднал. Нека да го говорим в следващите месеци. 2 години минаха. И минахме вече през една чума. Питам се, през какво още трябва да минем,
за да може да се вслушат управляващите в хората, които работят на терен. И пак да напомня, че обществото се настрои срещу служителите в БАБХ, а не срещу тези, които заложиха бомбата. Да, тук съм склонен да се съглася, защото ние много пъти коментираме едни такива неприятни ситуации, които касаят пряко здравето ни, и всеки казва: БАБХ не си върши работата, БАБХ не си върши работата. Сега а как да я върши? Вие не казвате, да. Как да я защо, върши? Защо не между си другото, върши? Нека много държа да спомена и още един много сериозен проблем. В БНР също в момента имаме много тежък проблем. И той продължава от години. Появи се някаква надежда с последния генерален директор, господин Костов, с който влезнахме в разговор и нашата структура там, т.е. хората на място. Прие се една стратегия за повишаване на заплатите, за поддържане на програмите така, че те да отговарят на лицензията, забележете, която имат от СЕМ. И в крайна сметка, след като се случиха там, всички знаем какво се случи в радиото, този човек беше отстранен. И сега пари за БНР няма. А за да разберете колко тежко е положението там. Има музиканти в така, музикалните състави там, които работят от 25 години и получават чисто 715 лева при 10 часа репетиции на ден. Само че аз не мога да потвърдя доколко е вярна тази информация. Дочувам и други приказки за служители, които са назначавани на колосални суми, а пък да нямаш пари и да назначаваш при такива суми, някакси, нали, очевидно има нещо друго. А има, разбира се, това, с което споменахте, стана ясно именно в рамките на този скандал, за който споменах. Аз видях и разчетите за допълнителни извънтрудови възнаграждения, видях и трудовите възнаграждения. Всъщност има една много малка клика от журналисти, които са облагодетелствани. И те са доволни. Масите обаче не са. А това, което ви споменах за 718 лева на музикант с 25 години стаж, ни беше казано вчера в централата на подкрепа, където имахме среща с представители на синдикатите от БНР, които трябваше да ни обяснят именно какво е положението. Всъщност, ако не се отделят едни минимални средства за поддържане на програмите, следващата година България, Радио България ще се закрие, защото то не отговаря на лицензията от 2012 година. Всъщност, скандала, на който станахме свидетели, беше за това, че няколко часа Хоризонт не беше излъчван ефирно. И това стана причина за отстраняване на генералния директор. Радио България не отговаря на лицензията от 7 години. И въпреки това, никой не е склонен да отдели повече средства, така че да може Радио България да се запази. Радио България, да напомня, е радиото на българите в чужбина. Ние за пореден път ще направим, т.е. поредната крачка към прекъсване на връзките с емигриралите българи в чужбина. Откъде започнахме и докъде стигнахме? Бюджетът е всеобхватен в крайна сметка. Аз обаче да задам редовния си въпрос в тези случаи. Сега кабинетът разполага с сериозни ресурси. Постоянно получава експертни мнения, оценки. Ето и вие събирате се в тристранката. След като има толкова много проблеми, в крайна сметка, защо според вас се бездейства в една голяма част от насоките? Накратко моля. Защото това е философията на настоящото управление. Това е философията на ГЕРБ. Взимаме малко, за да харчим малко, защото държавата не е добър стопанин. Но тази теза на мен винаги ми е била много странна, защото в крайна сметка се изрича от стопаните на държавата. Тоест, те казват, ние не сме добри стопани. Ако не сте добри стопани, тогава, моля, не се кандидатирайте следващия път за управлението на държавата. А ако смятате, че сте добри стопани, тогава опитайте да събирате повече, за да може да насочвате там, където има нужда, за да може държавата да функционира адекватно. В противен случай, ако оставиме на пазара, няма да имаме култура, ще имаме здравеопазване само за елита и образование само за елита. Само че България не може да се крепи на една шепа хора, които някой е припознал за елит. Това с изборите обаче някакси си мислим, че не го решаваме. Нали? Ако смятаме, че не са добри стопани, точно няма така да ги избираме. Точно обаче така си ги избираме. Ами да, защото алтернативата е твърде слаба. Значи рискуваме да си изберем по-лоши стопани. Ваня Григорова, икономически съветник в КТ Подкрепа. Малко търпение, госпожо Григорова, в студиото ни, защото...